Каза, че съм красива. Тогава за пръв път сложих тези обувки. Имаше музика. И всичко изглеждаше възможно. На бала в Оздъст, с покана за танц, Бог изглеждаше влюбен в мен. На бала почувствах, че сякаш летя. Ще се върне ли този ден? Искам да се върне този ден! Искам и се да можех да направя нещо, но... Ambulandare, patu, paput, ambulandaska, laufen. Какво правиш? Ambulandare, patu, paput, ambulandaska, kalapes. Обувките ми! Имам чувството, че се запалиха! Pede, kalapes. Нося се във въздуха! О, Неса, най-после. Очаквах нещо, но какво? Най-после имам сила за добро. Най-после! За добро. Благодаря ти, Елфаба. Неса? Той ме нарече Неса. Получава се! Неса, има нещо, което искам. Виж! Ти! Бог, Назад! това съм аз, няма да те нараня. Бог, не се страхувай. Елфаба просто дойде да повдигне духа ми. Ти го стори, за да я направиш щастлива. Сега знам, че всичко е възможно. И за двама ни. Неса? Да? Неса, вече можеш и без мен дори да тръгна аз. Нали не си против? Да тръгнеш? Когато в миг разбрах, че ще сключи Глинда брак с Фиеро. Глинда? Да, точно така. Нека чуе моя зов горещ, да види моя скрит купнеш. Неса. Глинда открадна сърцето ми в мига, в който я видях. Откраднала сърцето ти. Ще видим тази работа. Остави го! Не се приближавай! Ти и сестра ти. И тя е зла, като теб. Държи ме тук, като затворник. Какви ги говориш? Говоря за моя живот! Малкото останало от него. Сега аз ще открадна сърцето ти. Дори ако трябва. Ако трябва. Да те омагьосам. Трябва да има заклинание да завладея сърцето ти. Неса, не, това е опасно. Какво прави тя? Achum, chache. Спри, Неса! Achum, korcha. Произнасяш думите погрешно! Какво казва тя? Chache. Тръгвам си. Achum. Бог, какво има? Сърцето ми. Имам чувството, че се смалява. Направи Не нещо! мога! Заклинание от матролист не се разваля. Бог! Ти си виновна, ако не беше дошла! Ще намеря друго заклинание, може и да помогне. Излез! Веднага! Излез! Моля те, спаси го, моя Бог любим, спаси го. Без него как сега ще продължа? Сама и без любов, едно лице, там ме гледа вещица зла от история.
Тя е в мен, аз в нея.